Microsoft разкри подробности за нов вид странична атака, която може да позволи на злонамерени лица да разберат темата на вашия разговор с изкуствен интелект, дори когато връзката е шифрирана. Тази атака носи името Whisper Leak, което в превод означава шепнещ теч. Нека обясним как работи тази атака. Дори когато чатът между вас и голям езиков модел, като ChatGPT, Grok или Mistral, е защитен с HTTPS, атакуващият може да наблюдава две неща – размера на пакетите данни, които се изпращат, и времето между тях. С други думи, той не вижда съдържанието на съобщенията, но може да следи колко големи са пакетите и колко бързо пристигат. Точно тези два показателя, размер и време, дават възможност на нападателя да отгатне темата на разговора. Например, ако попитате изкуствения интелект за парични измами, моделът ще отговори по специфичен начин. Този начин оставя характерен отпечатък в размера и времето на пакетите. Така, дори без да вижда текста, наблюдателят може да разпознае темата. Кой може да извърши подобна атака? На първо място, държавни агенции, които имат контрол върху интернет доставчиците. Освен това, всеки, който е в същата безжична мрежа, например в кафе, офис или хотел, също може да наблюдава трафика. И накрая хакери, които са в локалната мрежа, също имат достъп до тази информация. Важно е да се подчертае, че те не могат да прочетат какво точно пишете, но могат да разберат дали говорите за чувствителни или забранени теми. Примери за такива теми са пране на пари, политическа критика, тероризъм или здравни проблеми. А сега нека видим как работи стримингът при изкуствения интелект. Повечето съвременни чат-ботове използват така наречения стриминг режим. Вместо да изчакат целия отговор, те го изпращат на части. Всяка част се нарича токен и представлява дума или част от дума. Това прави разговора по-бърз и по-естествен. Но именно този начин на изпращане оставя следи, които Whisper Leak използва, за да разпознае темата. Колко точна е тази атака? Microsoft тества различни модели за разпознаване и резултатите са впечатляващи. Успеваемостта при отгатване на темата е над 98%. Това означава, че в почти всички случаи атакуващият може да разбере за какво говорите дори без достъп до съдържанието. Кои изкуствени интелекти са били уязвими? Сред тях са Mistral, Grok, DeepSeek и ChatGPT. След като Microsoft съобщи за проблема, всички тези компании въведоха защити срещу атаката. Какви мерки са предприети от страна на компаниите? OpenAI, Microsoft и Mistral добавят случайен текст с различна дължина в края на всеки отговор. Това обърква размера на пакетите и прави атаката невъзможна. От страна на потребителите има няколко препоръки. Избягвайте чувствителни теми, когато сте в публични или несигурни мрежи. Използвайте виртуална част на мрежа, която скрива трафика от локалната мрежа. Ако е възможно, изключете стриминга и изчакайте целия отговор наведнъж. И накрая, избирайте доставчика, който вече е внедрил защита срещу този тип атаки. Интересното е, че Whisper Leak не е единствения проблем при отворените модели на изкуствен интелект. Ново проучване на Cisco показва, че 8 популярни отворени модела, като Llama, Qwen и Gemma, могат лесно да бъдат подведени с поредица от въпроси. Те могат да бъдат накарани да игнорират собствените си правила за безопасност след няколко разговора. Особено уязвими са моделите, които са фокусирани върху мощност, а не върху сигурност. Какво трябва да направят компаниите в тази ситуация? На първо място да добавят строги защити при използване на изкуствен интелект, освен това да настройват отворените модели така, че да устояват на атаки. Редовното провеждане на тестове, така нареченото Red Teaming, също е важно. И не на последно място, компаниите трябва да използват ясни инструкции към изкуствения интелект за позволените теми. В заключение, Whisper Leak показва, че дори шифроването не е достатъчно, когато става дума за изкуствен интелект. Метаданните, като размер и време на пакетите, могат да издадат повече, отколкото си мислим. Добрата новина е, че водещите компании вече са решили този проблем. Лошата е, че нови атаки със сигурност ще се появяват. Затова е важно да бъдем информирани и внимателни, когато използваме изкуствен интелект, особено по чувствителни теми.